Здравейте! На днешния ден се ражда невероятният гений на приказките Ханс Кристиан Андерсен. В негова чест през 1967 година тази дата е обявена за Международен ден на детската книга. Затова днес ще поговорим за красотата на приказния свят, за щастието да обичаш приказки и да ги откриваш в реалността. Ще обърнем внимание и на това, че все по-малко български илюстрации красят детските книжки. Но първо нека да видим един материал, който подготвихме за вас. Детските книжки са немислими без прекрасните илюстрации в тях. Всички помним невероятните образи на Пепеляшка или Червената шапчица. В България илюстрацията за деца се ражда от ръцете на художници, които не се занимават конкретно с нея. Така историята поставя в началото автори, за които малцина подозират, че са рисували детски книжки, като Антон Митов, Иван Мърквичка и Йосеф Обербауер. Те често работят заедно и през 1895 година започват да издават първото по рода си списание «Изкуство», в което изграждат и първите литературно-художествени образи – тези на Левски, Огнянов, Рада, Боримечката. Едва около 1920 година на пазара се появяват детски книжки, такива вече, каквито ги познаваме и днес. Някои от илюстраторите им печелят световно признание и книгите им са представени на изложението на детската книга в Женева през 1929 година. Тогава обаче световната икономическа криза стига и България. През следващите години печатните технологии у нас се развиват, пазарът на детски книги расте и българите имат огромен избор от местни заглавия. Сирак Скитник, Никола Петров, Илия Петров, Александър Жендов са сред големите имена, които поставят основите на детската илюстрация и изграждат нейния собствен характер и живот. 70-те и 80-те години са най-силните години на печатната книга в България, а на пазара работят три емблематични поколения автори, като Илия Бешков, Борис Ангелушев, Стоян Ванев, Любен Зидаров, Евгений Босяцки. При мен в студиото са двама съвременни творци, илюстраторът Милена Радева и скулпторът Илия Бояров. С тях ще си говорим за любовта към детските приказки и за изложбата им, която днес ще видят русенци. Здравейте! Здравейте! Благодаря ви, че приехте нашата покана. Веднага ви питам, коя ви е любимата детска приказка? Аз ще бъда класическа Мечо-Пух. А кой ти е любимия герой от Мечо-Пух? Йори. Защо? Защото той е най-емоционален от всички и показва доста житейски аспект на всичките герои, спрямо всички останали герои, които се развиват в книгата, и има нещо около него, което е естествено. Това си е цяла философия. Да, в смисъл Мечо-Пух, книгата като цяло ми е изключителна слабост и смятам, че това преминава пределите на детската книга. Мисля, че всички възрастни го знаят и всеки чел книгата може да открива всеки път нещо ново. Илия, на теб? При мен е Малкия принц, и то не за друго, защото като малък родителите ми преди да вляза в училище, за да ме научат да чета, ме научиха с Малкия принц да чета. И ме научиха да пиша с нея, като ме накараха едно лято да я препиша. Ти си преписал Малкия принц. Но тогава не я разбирах, по-скоро тя е за големи хора. Точно това щях да ви питам. Доста спорове има тя. Детска книжка ли е? Трябва ли да се изучава в малките класове в училище, както сме свикнали? Защото аз лично съм учила във втори или в трети клас. Не си спомням кога четохме по задължение тази книга, но аз не я харесвах тогава. Защо? Не можех да я разбера. Което мисля, че сблъска на всяко едно дете специално с тази книга. Да. Тя е много философска, много е концептуална, има изключително много нива. И през различните възрасти я разбираш по различен начин и това не е детска книга, според мен. Добре, а ти като илюстратор, като малка, учила ли си се по различни детски книжки как да рисуваш, да прерисуваш различни илюстрации? Прерисуването беше цели
Цели периоди имаше на прерисуване на определени неща, после скачах на други неща. Всички книжки са... на някой на по-малка възраст ги прерисувах с индиго. И като обърна индигото, естествено прекопираното се отразяваше на другата страница, вместо на листчето, на което искам то да отиде. Има страшно много книжки вкъщи, които са унищожени по този начин от мене. Има невероятни топове с хартия, които са всякакви герои. Какво ли не съм прерисувала? Да. А кой ти беше любим? Още тогава ли Мечо Пух? Още тогава Мечо Пух. Любовта е отрано. Въпреки много е странно, защото израза на Шепард, който е илюстратора на тази книга, е много странен. Той не е по-детски илюстрирана книга, не е онази класическа илюстрация, която разбираме и знаеме от детските книги, но тогава тя ми харесваше. Какво ще рече класическа илюстрация? Симпатичните герои, които са направени по-детски, така че да са мили, пухкави, отцветени по определен начин, движещи се по определен начин. Тези сладки моменти, които имат те, които са адресирани към детето, разбира се, затова са такива. В тази книга го няма по този начин. Тя е много тя е рисувана на професионален език, което е интересното при нея и е интересно, че на децата им харесва това нещо. Децата са много по-умни, отколкото ги мислим ние, честно казано. Така е, и ако детските книги бъдат оставени на възприятието на децата, ще бъдат много по-различни, отколкото в момента, както са оставени на възприятието на родителите. Добре, хайде сега да попитам как се обърна ти към професията на илюстратора. Случайно, естествено. Аз не исках да ставам илюстратор, исках да ставам аниматор. Но когато трябваше да кандидатствам след 12-ти клас, се оказа, че влизането ми в надвис би било изключително трудно. И там са много кръгове, много труд. Много кръгове. Тогава, когато аз кандидатствах, се приемаха изключително малко хора. Кандидатстваха адски много. Тогава приема беше с 4 човека. А кандидатстваха над 100. И просто нямаше как да стане. Трябваше си една жестока школовка преди това, която аз просто нямах усилията и ръката да направя. И с идеята, че илюстрацията може би е малко по-близо до анимацията, отколкото класическите специалности, като живопис, графика, скулптура и така нататък. И влезе в художествената академия. Влязах в художествената академия, специалност илюстрация, която още тогава не се казваше така. Книга и печатна графика и до ден днешен. Всъщност там се разглеждат оформление на книгата, илюстрация и дизайн. Добре, а ти с скулптурата? Аз с скулптурата още от малък, общо взето се кефа да си мачкам разни работи и винаги съм имал нещо в ръцете. И когато нямам нещо в ръцете, се изнервям и почвам да ги мачкам. Сега ги мачкаш обаче професионално. Сега ги мачкам обаче, да, може би малко по-професионално, но иначе съм се занимавал винаги с по-приложната част на нещата, тъй като влязах в гимназията за приложни изкуства след 7-ми клас със специалност метал. Завършил съм и метал в академията, но и в гимназията, и в академията е с много разширено обучение на скулптура. Всъщност в академията се занимаваме доста повече с изящната част на метала, отколкото с приложната, така че имам и от двете. Но скулптурата е моя любов общо взето и как се съчетават илюстрацията и скулптурата? Трудно. Обаче вие успявате. В случая с Анималия нямаше как да съчетаем нещо друго, защото аз съм илюстратора, не съм живописец. Ако бях живописец, ще да имам други изразни средства, други материали и щеше да е по-различно и щеше да е просто изложба на живопис и скулптура, което е нещо класическо. Ние няма да издаваме все още. След малко ще кажем на зрителите повода, по който сте в града. Първо искам да ви попитам как минава един ваш работен ден, защото сме свикнали, поне по-голямата част от хората, като си представят творец и то художник, ама тях сега ги мързи, нищо не правят по цял ден, търсят вдъхновение. Вие обаче? Няма как да седиш и да чакаш то да дойде, музата да дойде и да ти кацне на рамото. Всъщност и на двамата дните ни са изключително организирани. Моя започва рано, ставам рано към 6-7, зависи колко е светло навън, естествено. Сядам да рисувам, отговарям на имейли, организирам си нещата и в общи линии имам по-дълъг работен ден, отколкото си мислят хората и отколкото имат нормалните хора, които стават и отиват на работа. Имаш и крайни срокове, предполагам. Имам крайни срокове. Работя на естествена светлина, което значи, че до момента, в който има светлина, се работи. След което
продължавам да си водя кореспонденцията, тъй като работейки с автори и издатели от чужбина, примерно с Австралия имам 12 часа разлика напред. Ти правиш илюстрации за издателства в чужбина? За автори и издателства, да, тъй като в повечето страни извън България има тенденцията авторите да се самоиздават. Това, което ние помним като сам издат. Което не е нищо изненадващо за тях, не е нещо странно. Има си механизмите, има си начините и всъщност автора си организира абсолютно всичко. Как успя да се наложиш на чуждия пазар? Ами всъщност с работата си, с упоритата си работа, с авторите, с които работя, започвайки един проект, явно начина ми на работа допада там но с много от авторите всъщност почваме един проект и се оказва, че в последствие ще направим още 10. Още няколко. Примерно. Какви илюстрации правиш за тях? Кажи ми нещо конкретно. Детска книжка, която си илюстрирала. Ами те са им авторски текстовете. Всеки от тях си измисля сам историята, дава собствен скрипт, така че не е нещо По-готини ли са от познато, българските? Я кажи веднага. Ами, не, че има как съвсем да сравним, ама... аз честно да ти кажа, освен няколко имена, които така може би ми излизат в главата, български детски приказки, не знам. Не ти хрумват в момента. Ами аз не съм и сигурна, че има. Тъй като на нашия пазар има изключително разнообразие от Андерсенови приказки, братя Грим, класически приказки, всякакви народни, наши, чужди, Да, хората така сякаш нататък. предпочитат по-класическите приказки. Пепеляшка. Така, Ти каза, спящата красавица. Във всяка книжарница има поне 1000 различни пепеляшки, но има примерно 3 авторски книги за 5 Илия, като години. каза за Малкия принц, аз пък забелязах, че сега на пазара има много издания на Малкия принц. Да, има, защото Ами да, му той изтекаха се превърна в авторските нещо права. като мода. А защо се случва така, че сме свикнали в едно издателство да издава Малкия принц, а изведнъж 5 издателства? Защото му изтекоха авторските права на Минали са 70-те 100 години. Мисля, че са 70 в Европа, не знам, не споря. Да. Изтекоха сега и всъщност вече няма държател на тези права и вече може всеки да го издава. Вие бихте ли направили илюстрации за Малкия принц? Това е много опасна територия. Както не можеш да си позволиш да направиш нови илюстрации на Мечо Пух или на Алиса в страната на чудесата, същото важи и за Малкия принц. Поколения наред познават тези илюстрации. Не трябва ли да разчупваме малко пък? Или това, което... Това са Мечо Пух, Алиса и Малкия принц. Това е лисицата на Малкия принц. Това е вечната илюстрация на шапката или на слона, на змията и слона. На змията глътнала, да. Слон. Няма как да ги промениш. А и е много опасно да ги промениш. Това е сам да си подпишеш смъртната присъда. Да. Ако не успееш. Добре, малко в исторически план. Какво се случва с българската илюстрация след идването на демокрацията? Случва се един страхотен ужас. Защо? Защото до 89-та година всички печатници и издателства са държавни. Те държат държавните художници фактически, всички илюстратори и редактори и така нататък в иерархията на едно издателство са държавни. Те са почти постоянна работа там. Имат бюджети и така нататък, които те управляват и издават книги. След това обаче, след падането на тази система, излизайки на свободния пазар, българските издатели трябва сами да изкарват парите си въз основа на тиражите, под продажбите и покупките на техните и става книги. страшно. И става страшно, защото те не знаят как да го правят, нямат системата, нямат пазара. И всъщност това, което се случва е тогавашната голяма кражба на чуждите издания, които бившите държавни служители правят фактически. Те пускат на страхотен печат в страхотни тиражи, взети от различни чужди издателства детски книги, които препечатват тук и пускат без авторски права, без корични Ужас. информации. То нищо не се спазва. Нищо не се спазва, свободия е пълна и всъщност факта, че ти имаш един готов чужд продукт, който ти е изключително ефтин да го направиш, и ти трябва бърза печалба, за да можеш да съществуваш в този период, в който всички си спомняме, че беше хаос. И някой не си спомня чак. Да. Те няма как да вземат илюстратор или автор на текста, нали, който да чакат да им създаде продукта.
Добре. който те първа да произведат, да наложат и да спечелят. Това е преди години. Днес обаче, както казах в началото, все по-малко български илюстрации красят детските книжки. Такива ли са тенденции? Ти четеш ли детски книжки, Илия? Само нейните. Само нейните. Да. Ти си Нямам принуден. наблюдения, но пък това, че няма български автори, просто си личи. Български автори, български илюстратори. Така да, ние сме автори в крайна сметка на произведенията, да. които създаваме да. в това. Точно така. Ние сме автори на самите илюстрации, автора на текста си, автор на текст. И защо скъпи ли сте? Какъв е проблема точно? Защо предпочитат българските издателства пък да работят с чуждестранни автори и да си купуват... Те не работят с тях. Те какво работят правят? с чуждите издателства, на които купуват авторските права и просто той е пакет. Това е по-изгодно явно. Да, в смисъл ти купуваш авторските права, в една детска книга има много малко текст, илюстрациите ти са готови, азиатския пазар предлага цялостен пакет с доставка с печатница, тираж и доставка до България. Вие ходили ли сте на панаира на детската книга сега? В България или в чужбина? В чужбина. В чужбина, да. Няколко пъти в Лайпциг, в Франкфурт, в Болония. Какви са тенденциите в илюстрациите, според това, което виждате? Авторски. Купувайки чужд труд тук в България, ние не произвеждаме, не създаваме тенденция, не създаваме мисъл и всъщност не създаваме нищо. Ние печатаме. Тоест дори не ги печатаме понякога. И ти за това ли си принудена да работиш? Ами да, тъй като аз нямам контакта с авторския текст. Да. Имаме класически приказки, тях ги знаем. Нямаме новости, нямаме... А на мен ми се струва, че някои издателства дори си позволяват да теглят от интернет картинки. О, да. А това вече пък е главозамайващо зле. Не е задължително да е кражба. Азиатците правят база данни с готови илюстрации, които ти можеш да нагаждаш според текста, който имаш. В смисъл, плащаш си за това, но цените на азиатския пазар са... Добре, как да се промени тази тенденция и да обърнем поглед към българските илюстратори, да им възлагаме повече задачи и да работим помежду си, защото това е целта. Това трябва да го направят издателите. Те трябва да променят мисленето си, според мен, за да се обръщат повече към българските автори и всъщност те да създават уникалност и култура към и за тях. Това е вярно, което казва Илия, защото всъщност издателя е поръчителя на книгата. Да. Той се обажда на мен като илюстратор и на автора за текста. Но има го и другата страна. Няма я културата в хората, на родителите, които купуват тези детски книги. Затова казах в началото, че ако детската книга е оставена на възприятието на детето, тя ще е много по-различна, отколкото както в момента е оставена на възприятието на родителя. Защото родителя отива и харесва тази книга, за която дава парите си, за да я купи на детето. Има едни такива книжки, които са с по една приказка вътре, които са сравнително ефтини и предполагам, че зрителите, да, наистина, част от нашите зрители са родители все пак, предпочитат да си купят тези книжки. Няма проблем, не е задължително една книга да е скъпа, за да е качествена. И не е необходимо тя да е качествена, за да е скъпа. Това беше следващия ми въпрос. Предполагам, че хубавите илюстрации все пак струват много пари. И това също е една от причините да не се случва в България. Трудът не се заплаща добре в нашата страна. Това имам предвид. И това е така, но винаги може да се измисли пазарен подход, по който ти да си избиеш тези неща. В смисъл, дори заплащайки, да кажем, една скъпа илюстрация, нали, това цялото нещо е абстрактно, но поръчвайки си едно по-добро издание, пускай ги на по-ниска цена с по-голям тираж. Да, ами защо не се прави? Хайде де. Не мога да отговоря на този въпрос. Нашите издатели са търговци. Те не мислят културно, не мислят логически за тези неща, не мислят естетически за тези неща. Има мънички издателства, които все пак залагат на това, което казваш има, ти. Да, но има те едва те кретат. са като островчета. Островчета, да. Едва кретат и не успяват. Не знам дали търсенето е проблема или предлагането е проблема, защото те двете са неща свързани. Да, свързани са, но ако има търсене за
да речем ръчно правена илюстрация, рисувана, не дигитална, която в момента според мен се е наложила на пазара. Да, факт. И почти всеки прави дигитална илюстрация. Малко са хората, като Милена, които правят ръчно рисувана илюстрация, но да речем, ако някой търси илюстрация ръчно рисувана, то той не може да я намери, защото предлагането е друго. А пък нищо не може да замени ръчната илюстрация, както ти ги нарече в началото, по-пухкави, по-живи са. Да, удохотворени са. А дигиталните... Истината е, че попитаме какво се търси в Европа и в света. Истината е, че различните континенти имат така специфики, но дори и азиатците, които са изключително техничари, нали? Там не говорим за естетика, там говорим за манифактура. Те започнаха да търсят европейски наложили се художници, илюстратори, за да правят техната ръчно рисувана книга. Прекрасно. Явно първо те нямат такива хора. Второ, явно започват да се оценява това нещо, колко е ценно като изработка. Фактът, че големи български издатели, но европейски и световно наложени издателства, препечатаха на втори, трети и пети тираж класическите приказки на Беатрикс Потър, на Артър Ракман и така нататък, сега в 21 век, значи, че това нещо се търси и се цени, и че го има. На мен ми се струва, понеже признавам си, че съм фен на детските книги, че се налага една тенденция, не знам дали така се казва на вашия професионален език, минималистична. Все по-малко илюстрации да има на дадена страница. Пишността сякаш се избягва. Това е едно геройче, което е мъничко и е примерно в края на страницата и това е илюстрацията. Това са издателски трикове. Аха. Количество, качество, бързина за сметка на нещо друго и така нататък. Ако издателят се довери изцяло на своя художник и дизайнер, първо ще му е по-лесно, защото няма да управлява всичко и ще има достатъчно свободно време, за да си върши неговата част от работата. Второ, това не знаете, че труда и материала ще е по-скъп или нещо друго. И трето, ще има много по-качествени издания. Добре, сега да обърнем поглед към изложбата, която откривате след малко в Екомузея в 17:30. Каква е тя? Какво ще имат възможност да видят русенци? Хайде, Илия да каже. Ще имат възможност да видят животни, една неразказвана приказка от нас двамата. Тя се нарича Анималия. Анималия се нарича точно така и е колаборация между научна илюстрация и скулптура. Нещо, което в България не е правено, с което ние двамата много се гордеем. Тъй като съчетанието между илюстрация и скулптура е странно само по себе си. Наистина, да. Да, но пък ние направихме нещата по такъв начин, че нещата да могат, и рисунката, и скулптурата да могат да седят заедно. Много ми е интересно. По принцип научната илюстрация, но Милена може да каже повече, е по-енциклопедичен вариант. Стегната, от пръв поглед човек да може да разбере дадените специфики на определения вид или животно. При нас е малко по-различно. Колко време я подготвяхте? Това ви е първата изложба заедно на вас? Това ни е първата изложба заедно, като в момента в Русе е третия град, който изложбата посещава. Вие сте на турне? Ние сме на турне, да се каже. През 2015 всъщност ще посетим 8 града. Нали така? 8, точно така. Това ни е първата изложба заедно, практически ще бъдат 9 изложби. Прекрасно. Колко време я подготвяхме? Да. Повече от половин година. Около 6-7 месеца, като имаме технологично време за различните неща, които следват преди и след създаването на самите работи. Нали, имаме неща, които трябва да се свършат и така нататък, като рамкиране, паспортиране. Предполагам, това са много детайли, които убягват на хората. Да, но на нас не влизат в крайния срок. Действително, ето и затова имате крайен срок. До кога ще имаме възможност ние, русенци, да я видим? Ще имате възможност до 6 май включително. До празника на града. Да, всъщност на празника на града. Това е последния ден, в който може да се види изложбата. Но изложбата ще бъде през целия ден отворена за 6 май. Всъщност ние ще я съберем след края на работа. Няма да ви питам защо точно Екомузея. То стана ясно, че това е най-подходящото място, което да приюти изложбата ви. Да, това е наистина невероятен. Първо е невероятен музей, направен изключително професионално. Благодарим за гостоприемството, което те
бяха така добри да ни посрещнат и да приютят нашите животни. Изключително е мястото и мислим, че нещата и работите се следват много добре там и пасват. А хората да си носят ли лупи? Лупи имаме. Но който иска, може Донесли сме им на хората лупи. Да, иначе няма ли как да се види с просто око всъщност? Напротив има, но лупата е тази част от изложбата, с която те могат да вникнат повече в детайла, да видят повече от нашата работа, натискането с определени инструменти или да видят движението на четката, това, което е правила Милена. И на някои от работите наистина да се вгледат в детайла. Добре. Защото детайла трудно ще се види с просто око, затова има лупи. Каним всички зрители днес в 17:30 часа в Екомузея на изложбата Анималия. Да. Много ви благодаря за този разговор. Успех ви желая от сърце. Благодаря. А сега, нека да видим какви приказки обичат русенци. Днес е Международния ден на детската книга. Коя ви е любимата детска приказка? На Андерсен ли бяха? Кои приказки? Благодаря. Те са много, като започнете червена шапчица, пепеляшка, детски работи. Не знам, не мога да ви кажа. Алиса, страната на чудесата. Мога да ви кажа коя ми е любимата книга, ама детска книга. Ключът, принцип, да, тя е, може и детска книга да е. Не знам автора, преди много време съм е чел. Пипи дългото чорапче. Пепеляшка. Много е хубава, разказва се за една хубава история. Пипи дългото чорапче. Много съм е чела на внуците и Пешо моя братовчет ли беше, как тия двете книги. Много ги обичат децата да им ги чета. Ма вече станаха големи и сами се четат. Като цяло чета повече фентази, но като любима детска приказка, може би от народните. Някоя. Мечо Пух. Аз доста късно я открих, но пък много ми хареса. Има много такива, които ми харесват. Например, Снежната кралица. Просто в момента не мога. Връщате ма много назад, ама коя ми е любимата детска приказка? Кажи една приказка, бе, женице. Блокирах. Аз блокирах. Много приказки знае, но може би заглавията не мога да се усета сега. Каква беше тя? Пътиланци ли беше? Да. Тя, да. Том Сойер обичам книжката и с интерес си чета и си спомням още от моето детство. Ние сме детски учителки и не мога да кажа коя ми е любима. Много приказки имаме. Много всичките. И дори самото искам да ви кажа. Моето правнуче от Англия е тук. И сега го уча, аз съм българче. Вие ме хванахте, знаете ли на колко съм години? Почти не си спомням приказките, а мога да ви кажа, внуците ми не харесват много тези приказки старите. Нещо им се виждат устарели. Тя предпочитат да са на таблета. А пък другото, което мога да ви кажа, че не ми харесваха приказките с грубости. Коя ми е любимата детска книга? Аз отдавна моите деца пораснаха, но на времето искам да ви кажа, че като ученик аз си спомням на моите години, това беше много отдавна, имаше много така примери, пословици за пътила, например, тримата глупаци на върбата, неволята. На мен аз нямам любима приказка. Нямам! Сега ще отидем на гости в детския отдел на библиотеката, където ще се срещнем с няколко четящи русенски деца. Да разберем какво мислят за приказките най-малките.
Днес малчугани от детска градина Радост поставиха началото на маратона на четенето в регионална библиотека Любен Каравелов. Студенти от педагогическите специалности в Русенския университет се превъплатиха в любими приказни герои и четоха на децата откази от приказки. Датата не е избрана случайно. Преди 150 години, на 2 април в Дания е роден един от най-великите разказвачи Ханс Кристиан Андерсен. Попитахме малчуганите кои са любимите им приказки и герои. Моята любима приказка е Червената шапчица. Любимите им приказки са за Зайка и Костенурката, Червената шапчица, там имаше една за принца Жаба. Вълкът и 7-те козлета. Други приказки най-много обичам Червената шапчица, Трите прасенца и Храбрия ловен войник. Любимата ми приказка е Червената шапчица. Храбрия ловен войник. Тези приказки ми създават много добро настроение, като ги чета. И приказката ми харесва, защото създава много добро настроение. Червената шапчица. Разкажи ми защо ти е любимата приказка. Защото момичето отива при баба си да занесе хляб, защото е болна и това е добро дело и е хубаво да си помагаме. Любимата ми приказка е Пепеляшка. Любимия ми приказен герой е Пепеляшка. Защото тя ми изглежда добра и не заслужава да се държат така с нея. А на кой приказен герой искат да приличат младите читатели? На Червената шапчица. На Пепеляшка. На Зайка. От приказката Зайка и Костенурката. И искам да заприличам на Вълкът. На кой От Вълка и 7-те козлета. На Спящата красавица. Попитахме и вече пораснали деца за незабравимите приказни герои. Много са любимите ми приказки. Като малък четях и препрочитах и 2 тома на брата Грим. Любим герой. Героя, който търси справедливостта, който иска да възтържествува правдата и който не прави компромиси с себе си и с околните. На мен любимата ми книжка е Маршон по обувка и Махиста брада. Това е единствената книга, която няколко пъти съм препрочитала като дете. Аз съм от Трите прасенца, най-умното прасенце. Снежанка пак, може би. И Пепеляшка също. Моята любима приказка е Дивите лебеди на Андерсен. Симона и Елеонора са сред най-активните читатели. Общо двете за първите 3 месеца са прочели над 100 книги. Любимите са ми за Лили чудото и за Детектив с машина на времето. Лили чудото и Неподхластност. Обичам историята, както в Лили чудото и Детектив с машина на времето и приключенията там как пътуват във времето. И двете книги са. Там Лили чудото, понеже е магиосница и може, а детективите, понеже има в една библиотека, имат врата, те им пускам времето, където искат могат да се озват. Ива Цветкова работи в детския отдел на регионалната библиотека. Моите наблюдения са, че наистина Андерсен си остава един от класиците, които много се чете. Децата дори в момента знаеме, че има годишнина, 120 години, напоследък доста взимат книжки от него. Други приказки са Шарл Перо, на братя Грим. Все пак класическите приказки още не са остаряли за децата и съвременните деца обичат да ги четат. Напоследък има такъв интерес към новите книги. Дневника на един дръндю, Загубенячката. В момента тези книги много се четат. Маратонът на четенето продължава в Русенската библиотека до 23 април. Предстоят много събития в нейните зали, както и в училища и детски градини, които се присъединяват към инициативата.
Завършваме с една чудесна мисъл на Астрид Лингрен. Всичко хубаво, което се е случило на тази земя, първо се е случило в нечие въображение. Затова не спирайте да мечтаете. Ще се видим отново утре. Хубав следобед.